Здравейте на всички! Доста често задаваха въпрос какви тенджери или какви съдови чугунини предпочиташ за вкъщи. Ето показвам, значи комплект от чугунени тенджери, премиален чугун, който се стои значи от 4 цвета. Червен, бял, сив и ето такъв зелен. Виждате ли, зелен комплект. Значи показвам, идва в комплект капак чугунен с чугунена тенджера по-голяма. Значи след това идва капак уребрен, който работи като сач. Ето показвам. Доста красиви неща. Не вярвате? Ето чугуна. И след това идва малка тенджерка, която също можете да затваряте с капак и да слагате в фурна да си пече нещо. Виждате ли, слагаме тук ето такива пластмасови уредби, зам да не се чука. Да не се чука. Всички чугунени тенджери емалирани от вънка и вътре. Виждате, значи всички въпроси по цената на тези комплекти чугунени тенджери по телефон, който ще оставя отдолу, или сайт, който на нашия канал. Хубав ден, да сте живи и здрави!